20 на метра, 30. Тук влизаме в тунела при Кралската врата. Това е зидан отгоре е стената. Той края му се вижда. Тунелите са ги строили да могат да нападат върховете, които са обсъдили крепостта отвън и изневиделица. По средата върви. Да, в страни има камъни, може би. Тук има дупчица. Само главите пазете. Толкова са били дебели зидовете. Опа. И вратата, виж, имала панти и къде да ляга. Така че да се затваря. Ето и другата панта тук. Те са я затваряли тук, за да не се минава. Стъпала има нормално. Така. Стъпала има. Не е ли по-удобно да се пичам? От другата страна е по-удобно. Стъпала там има. Тук слезнахме много ниско. Мерехли, които имат енергия, продължавайте по тази пътечка, там стигате до края, на ръба, колкото има качвате се нагоре. Мерси. Той е имало свещен път. Свещен път. Жреците са извършвали по този начин шествия на определените празници. Минавали са през тунела, след това са изкачвали по стълбите горе, след това са минавали през задата врата, Лъвската, Сфинкса, Царската и са излизали по определен път някъде. Просто такива са били ритуалите. Поне от това съм чела. Там... Ето откъде се изкачихме тук. И сега ни чака е това тук нагоре. Ето почваме нагоре. Нали аз съм най-възрастна? Не знам. Сигурно? Не. Елена е 77. Колко? 77. Иначе аз се надминавам. Ево, тук се качихме отдолу. Ето ги стените тук. Да. Тук сме на върха на пирамидата. Ей тук. Виж как са на две нива, виж? Така, така.
Ходим по стената на Хатуша и отиваме над Портата на Сфинксовите. Портата на Сфинксовите. Тук е таман. Мисля, че са превзели, обаче идват тук и ги разстрелват директно. Да. С стрелите. Ето видеооператора. Ето. И видеооператора изкачи Баир. Браво на него. Браво, всички са страхотни герои. То не е трябва да малко високи стъпалата. Нататък са свинксовете от другата страна. Мария, ела малко е. Ела подай една ръка, че е много високо. Чакай. Мерси.